Слушате предаването България, Европа и светът на Фокус. Започваме с тема, която може и да мине за деня, но може да бъде и за месеца. На редовното си заседание правителството обсъжда доклада за касовото изпълнение на бюджета и основните параметри на консолидираната фискална програма за първото 3-месечие на тази година. Параметрите вече бяха публикувани на интернет страницата на Министерството на финансите, откъдето разбрахме, че приходната част на фиска може да не бъде изпълнена с между 6 и 8 милиарда лева. Според Министерството на финансите, приходите, помощите и даренията по консолидираната фискална програма към март тази година са в размер на 16 милиона 16 милиарда 834 милиона и 300 хиляди лева или 16% от разчетите. Гост в студиото е финансовият анализатор и съпредседател на политическа партия България може Кузман Илиев. Добър ден, господин Илиев. Здравейте и благодаря за поканата. Къде данните за изпълнението на бюджета за първото 3-месечие показват сериозно изоставане от запланираните? Вижте, според мен няма да е полезно на нашите зрители и слушатели в случая толкова да влизаме в миниатюрните детайли, за да ги объркаме, защото българските политици много често правят точно това. Можем по-скоро да им обясним тенденцията. И тенденцията е тази, че като погледнете, нещата не вървят на добре. За април месец практически имаме балансиран бюджет, но това е само заради конкретни, еднократни приходи, например вноската на БНБ в бюджета, но тук насетне какво предстои. Това е важното. И аз бих казал така, предстои актуализация на бюджета есента, защото всички осъзнават, че много дълго време ние ходихме с една превръзка на очите, заблуждавахме се и сега това, за което вие питате, е, че заметените боклуци под килима започват да излизат. Юли месец идва повишението на пенсиите. Ще започнат и други увеличения в държавния сектор, защото България се готви за приемане на еврозоната, което в представите и на правителството, и на хората означава вдигане на цените. И предварително, за да се подготвят политиците и да няма обществен отзвук негативен, те ще започнат да повишават и някои заплати в ведомствата. Така че България е изправена пред едно събуждане есента, осъзнаване, че дупката е доста по-голяма от това, което дори сме заложили и че, ако се замислите, ако това се случи в реалността и ние се убедим, че тази дупка е по-голяма, всъщност ние до голяма степен, искайки сега и извънредния доклад, сме заблуждавали до някъде и нашите партньори в еврозоната, че всичко е цветя и рози, което вече е политическото измерение на нещата. Разбира се, това е адекватно, има едно охладняване от страна на нашите партньори по отношение на икономическия растеж, така прогнозата намали с почти 1%. Да, на 2%. Забелязваме забавяне на потреблението, но всичко това е планирано, то се знае. Единственото, което до сега правихме е да го чрез различни гимнастики фискални да го отлагаме и да го прикриваме. И аз искам тук да призова от вашия ефир нещо, за което и България може да се бори. Нека този бюджет от тук насетне да бъде изчисляван и така свеждан до общественото внимание на начислена основа. Т.е. да се виждат реалните тенденции, а не на касовък, така както от едното джобче в другото лявата ръка не знае какво прави дясната. Да знаем реалната ситуация в държавата. Тъй като негативните ефекти от цялото това нещо е, че всъщност показва българската държава на бизнеса и на гражданите, че няма абсолютно никаква прогнозируемост, че не се управляват разходите на държавата, че икономиката почва да се забавя, разбира се, и заради нашите търговски партньори. Това неизбежно означава дългосрочно вдигане на данъци, на осигуровки и така липса на прогнозируемост. А това е изключително вредно за
инвеститорите и инвестиционните настроения на българския бизнес. От Лекарския съюз дори поискаха здравната вноска да се вдигне от 8 на 12%, което вече от тук нататък отваря исканията, щенията на всякакви ресорни организации, съсловни и така нататък. Но искам друго да ви попитам. Оказват ли се проблем за хазната приходите от ДДС? Събрани са 19% от плана за годината. Това изоставане на какво се дължи и най-вече ще може ли да се навакса? Това са реалностите на икономиката. Просто когато в България ние виждаме, че няма шофьор в шофьорската кабина, така да се каже, хората са притеснени, потребяват по-малко, техните реални доходи са доста по-стопени от това, което всъщност ние всички си даваме сметка, защото и при статистиката имаме една много услужливо провеждана с гъвкава методология оценка за инфлацията реалната. Не може да влизате в магазин и да виждате, че нещата са поскъпнали за година поне с 30%, и това е всяка една домакиня знае, като си напазарува, и излиза някой и ви казва, инфлацията е 2%, инфлацията е 1%. Респективно, колкото по-скритата инфлация е по-голяма, точно с толкова е намаляла покупателната сила на българите. И разбира се, факт е, че забавяне в инфлацията има, а когато има забавяне в инфлацията, вследствие на занижена икономическа активност, има и по-малко приходи в хазната. Това е така учебникарска истина. Добре, а инфлацията от тук нататък може ли да се изпусне? Инфлацията ще бъде все по-висока във времето, защото, вижте, срещу стоките, които ние произвеждаме, а ние не произвеждаме с достатъчно добър темп, индекса на промишлен индекс в страната месеци наред е надолу. Когато срещу това нещо има повече пари в системата, инфлацията ще се вижда. И Европейската централна банка с заявките, които прави да държи лихвите изключително ниски, да въвежда дигитално цифрово евро, с което да печата много по-лесно пари директно към сметките на хората. С това, че Европа се военизира и си казва следното. Българите, дефицитът е проблем, но когато е за оръжие, не е проблем. Ето, дерогация. Не, харчете си за оръжие. Германия маха тавана на разходите за отбрана, следователно и тя ще трупа дългове. Тези дългове, за да няма политически проблем, който е винаги вдигането на данъците, когато трябва да се платят, обикновено се прибягва до удобния и услужливия вече играч, Европейската централна банка, която напечатва тези пари. Която просто ги напечатва и прави инфлация. Тоест, заеми. Искате да кажете, че правителствата ще бъдат принудени да минат към заеми, сериозни заеми, независимо сега ще на ви го каква обясня основа. много просто. Те са преминали към тези заеми. Дори в България виждате дефицита е точно това. Натрупвания на заеми. В Германия, като махат таваните на дълга, означава заеми. Заеми. Франция има дълг спрямо икономиката 115%. Италианците 135%. Дефицитите са им по 7-8%. Ние тук за 3%, те ни от сутрин до вечер ни бият чембери. Извинявайте, че така ще го кажа. Това означава, че те са си изпуснали и по-голямата част от държавите в еврозоната и в Европейския съюз не спазват правилата за дефицит и за дълг. Когато имаш такива задължения, какво правиш? Единственият начин да го платиш това нещо е във времето, като вдигнеш данъци и осигуровки. Това, за което всички вече говорят. Но то е болезнено. И за да не се налага да го правиш, отиваш при Европейската централна банка и казваш, купете вие този дълг, който ние емитираме, и напечатвайки нови пари. Но тези нови пари, като влизат в икономиката, която има все по-малко стоки, означават покачване на цените, защото парите са точно съотношение между хартийките и цифровото евро и по-малкото стоки. И тази инфлация, която ние виждаме в магазина, се чудим откъде е. А тя е много изгодна за правителствата, защото техните огромни задължения всъщност са се обезценили. Проблемът е, че са обезценили и нашите спестявания, и нашите доходи междувременно. А правителството си казва, чудесна работа инфлацията. Защото политически се разминахме с вдигането на данъците. Това си го спомним от 1997 година, когато се срина българската банкова система. Лева стана $1 3000 лева беше. И тогава много, които бяха изтеглили преди това заеми, на практика ги обезцениха и върнаха някакви хартийки. Даже ще ви припомня, тогава схемата е още по-грозна, защото тези близки до държавата играчи, които са се възползвали от рефинансирането на търговските банки, т.е. нашата централна банка печата левчета, дава ги на търговските банки и те дават кредити, както казвате, за стотици милиони. С тези кредити умните, така и политически приближените кръгове купуват твърда валута, примерно долар или марка, и по този начин сриват курса на лева към тая валута.
И де-факто те притежават твърдата валута, а техния заем към търговските банки е обезценен, защото е в левовете, които са загубили покупателната си сила. Най-тъжното е, че тогава действително аз съм срещал така възрастни хора, които са ми казвали, имахме спестени през целия си живот пари за апартамент. След това, което направиха с парите на българите, можехме да си купим печка накрая с мъжа ми. Това е реалността. Страдат хората, особено хората с фиксиран доход. Има ли опасност и сега да се повтори същата история? Такава хиперинфлация, разбира се, тя е един сюжет, който е така краен сюжет. Дано не се стига никога до там, но е факт, че Европейската централна банка и в завеждането на цифровото евро цели да постигне безболезнено за правителствата обезценяване на огромните задължения. Имайте предвид, че сега Европа се ангажира с фонд, който и практически става нещо като квази банка, който се нарича фонд за спестяване инвестиции в оръжия, в танкове. 800 милиарда се заявиха. Ще се емитира дълг от тия фондове за това нещо, но кой ще купи дълга на Европа в момента? Саудиците ли, китайците ли, кой като видяха как замразяват руски активи? Съвсем спокойно от Европейската централна банка, произволно, нарушавайки дори международното право. Никой вече. Следователно, тя сама трябва да си ги напечата тези пари Европа и да си ги купи тези дългове и да вкара тези пари при хората и те да видят всъщност как техните реални доходи са изядени. И инфлацията е данък, но скрит. Идва през напечатани пари, ръст на цените в магазините. Това всъщност е цифровото евро. Това ни очаква, да, ако не се събудим. Ще продължим след реклами и песен разговора с Кузман Илиев. Уважаеми слушатели, останете на вълните на Радио Фокус. В предаването България, Европа и светът на Фокус продължаваме разговора с финансови анализатор и съпредседател на политическа партия България може Кузман Илиев. Господин Илиев, свърши една 6-дневна транспортна стачка, протест в София, който обаче изправи на ногти или по-точно на крака софиянци. И така и не може да се разбере кой всъщност носи отговорност за това, което се случи, защото чуваме взаимни обвинения между Общинския съвет и кмета и екипа на кмета, между управлението на държавата и управлението на София. Едните наричат другите неможачи, другите пък им отвръщат схемаджи. Къде е истината? Между неможачи и схемаджи. Между този обстрел от две страни, ние с вас като гражданите на София, а до някъде всички български граждани като данъкоплатци, ние сме заложници. Те се стрелят, ние сме между тях. Истината е, по средата трябва да има соломоновско решение този проблем. Факт е, че кметът до голяма степен е саботиран. Това е очевиден факт. Опитни политици има срещу него. Прави впечатление, че определено и той не успява да намери общ език с Общинския съвет. Има едно сърдене, има едно цупене, има така в него видима неадекватност и една абдикация от това да се поема отговорност. Той за нищичко не е виновен. И според мен това, което при него се забелязва и му помогна в конкретния случай, е един непокизъм. Непокизъм към проблемите на софиянци и въобще на всички граждани. Той каза, не съм аз заложник на проблемите, софиянци са като се абсолютно, той се така отдръпна от софиянци. Сега, факт е, че как е саботиран той, защо казвам, че му се подлива вода, конкретно от управляващите, от държавата, от господин Борисов като лидер на ГЕРБ, от господин Певски, хората, които държат лостовете на държавата, те вдигат залога, могат да си позволят да платят сами този залог с нашите пари като данъкоплатци, тъй като те контролират бюджета и по този начин саботират неговите действия. Какво беше решението на първо време, за да покаже той мускули, все пак и управленска мощ, трябваше да каже, вие от държавата стоите отстрани, аз ще се справя с това. Или ще се опитам да се справя с това. Това е менеджерски проблем. Ще си преструктурирам бюджета, ще извикам Общинския съвет, ще преговарям с тях. Той това, което направи, че се разсърди се. Той се надцупи, понеже знае, че по всяко време до нощ може да си хване частен самолет и да замине някъде в чужбина, ако вече не му харесва тази дейност за сега. Което, разбира се, пък
от гледна точка на хората, които притежават мнозинството на държавно равнище, се оказа проблемите, трябваше те да плащат, пак казвам, с нашите пари, да решават проблем, който си е изцяло на общината проблем. Това е проблем, който кметът трябва да може да реши чрез лостовете, с които разполага един кмет. И ако той не може да мобилизира мнозинството вътре в Общинския съвет, ако той не може с тях да говори по отношение на боклуците, по отношение на транспортната криза, по отношение на бюджета, той става един кмет, импотентен кмет. Тоест той нищо не може да направи. И според мен Соломоновското решение тук е, ако и за двете страни, ясно, тъй като ние, ако продължиме в тая сага, то ще предстоят и други кризи, след кризи, с които данъкоплатците ще плащаме за цялата тази бутафория. Най-честното е кмета да каже: хвърлям оставка, отиваме на избори и искам да тествам хората. Дали разбраха, че аз съм тук провокиран, че аз съм поставен в незавидна ситуация, подкрепете ме, за да мога да си сформирам мнозинство. В същото време по този начин и опозицията ще постигне своята цел да покаже на кмета, че ще вгорчи живота му, само че, пак казвам, и кмета, и опозицията, и Терзиев, и Борисов, и Певски трябва да знаят, че не може гражданите да са изкупителната жертва тук. Но така не може да продължава. Очевидно, ножа опря до кокала. От тук насетне предстоят още много големи проблеми. И вижте, тук кмета не може да намери оправдание по една много проста причина, че айде да разбирам, опозицията иска да те саботира, но собствените ти хора, собствените ти партньори от Спаси София те бламираха и се отдръпнаха от теб. Какво говори това? Че той не може да намира диалог с никого вече. Един политик, един кмет, това му е работа. Трябва да убеди първо Общинския съвет и след това нас всички граждани, че нещо, което той възнамерява да прави, е правилно. И аз тук виждам най-притеснителното от всичко е, че нито едните, нито другите в тая сага не предлагат решение. Да, никой не говори за решение. Решенията, между другото, идват отстрани. Групата на Синя София предложи да се дадат на концесия част от трамвайните, от градския транспорт, от линиите. Бившият кмет Стефан Софиянски предложи вдигането на цените на билетите, но отвътре нищо не се чува в Общинския съвет и от кметската администрация. И никой не може да каже кое от тия решение е добро или ако не е добро, те какво предлагат? Това е големият проблем на българския политически живот, че той всъщност е борба за власт и за отчерняне на противника, за да можеш да се докопаш до ресурса и ти да взимаш решения и по тая линия да се разпределя. Това правеха ГЕРБ дълги години в администрацията, това прави и сега и кметът Терзиев, защото вижте, Спаси София го обвиняват в много неприятна такава схема, за това, че той всъщност слага едва ли не свой човек, който да го слуша, който да е главен архитект на София. Дали е така или не, аз не мога да кажа. Има конкурси. Тази жена там се е явявала, спечелила ги. Но те знаят много неща и те са били с него на една маса, както се казва. А той защо го прави това? Защото и той иска контрол. И решението тук е всъщност, за мен поне, гледайки го така икономически, така си говорихме и в България, може в нашите работни групи по транспорт и по финанси. Тук се сяда, прави се един функционален анализ, вижда се кои от тези транспортни дружества работят, определено следва едно укрупняване, консолидиране и много повече ефикасност, т.е. те да са тая работа, която се върши от 100 човека може да се върши със сигурност от 20 по отношение на администрацията. 1000 човека администрацията, 4-цифрено число. Давам ви пример такъв число, за да си го представите. Значи от 1000 може да станат 200 и в крайна сметка онези, които действително се трудят и карат автобусите, карат трамваите, това са хората, които могат да получат при това положение някакво увеличение на парите, но кмета трябва да направи този анализ, който и да е кмета, да убеди Общинския съвет, да бъде подкрепен и това да е нещо реалистично, с което да се съобразят и хората, които протестират. Това е политиката. Това е политическото умение. Не може сега кметът да се сърди на всички и ние да трябва да излизаме да го подкрепяме, защото на него му се правят мръсни номерца, защото в крайна сметка София не е IT фирма. София е град-държава. София не е България. България не може да плаща за проблемите на София, но София е град-държава. Тя като Естония София. Давате ли си сметка за какъв изключителен политически потенциал става дума и се изисква от този, който управлява, да балансира между толкова разнопосочни искания. Толкова много натиск има върху този човек. Господин Терзиев, тук вече неговите политически умения трябва да бъдат тествани на избори.
Тоест, според вас единственото решение е избори, защото другото, какъвто и анализ да направят екипите на Терзиев, този анализ ще си му остане в джоба, тъй като Общински съвет няма дори да го изслуша. Да, това е чистилището. Демокрацията е точно това. Стига се до задънена улица. Видяли сме кой кого. Нека да се опитат опозицията и кмета да убедят по-голяма част от хората, които да формират някакво работещо мнозинство и кметът, който е избран, този път да се верифицира, че това е правилният човек. Защото ние сега в момента всички оставаме с впечатлението, че кметът е малко сламен човек, който се появява в политиката без да е готов, с финансови ресурси омайва главата на Спаси София, които имаха своя потенциал и своята подкрепа. Те се дистанцират от него, той няма мнозинство и влизаме сега тук в някаква буквално, извинявайте, това е някаква драма трилър, такъв, който ще се развива пред очите ни. Страдат буквално деца и възрастни хора, които не знаят как да се предвижат. Недопустима история. Така че от тук насетне единството, което аз виждам като излизане без някакъв исторически нелеп компромис, който да е следствие на сделки и на разпределяне на баница, е избори. В които да се, в крайна сметка, Соломоновски да се отсече и да се каже, да, ето в крайна сметка, или се препотвърди на желанието на хората, или имаме ново мнозинство, нови личности. Имайте предвид, че дори господин Терзиев, той не можа да спечели тези избори безапелационно, така че да кажем, имаше пълната подкрепа, пък после какво стана? Той през цялото време е бил на кантар. Може би някои хора сега са му съпричастни, но нека да го подкрепят в състезание отново. Да видим дали си е научил уроците. Дали той вижда някаква грешка някъде в него. Първата крачка към това в България и въобще и тук и на общинско равнище да минем на следващото ниво е да признаем някаква грешка. Да признаем, че има проблем. Това е най-трудно. Ама никой не го прави. Никой не го прави, да. Най-трудно е признаването на грешките, собствените грешки. Благодаря ви, че приехте да бъдете наш гост за времето, което ни отделихте и за направения анализ по две изключително парливи теми. Чухте финансови анализатор и съпредседател на политическа партия България може, Кузман Илиев, а ни от студиото ще продължим.